В студиото на Европа сутрин вече е професор, доктор на физическите науки Радослав Рашков. Той преподава в Софийският университет. Добро утро и здравейте! Добро утро и здравейте! Сега ще си говорим и за науката, и за някои световни открития и признания в тази насока. Поводът обаче е така загуба за науката, в крайна сметка. Стивън Хокинг, голям ум. Лично като учен за учен в началото да ви помоля няколко думи, какво мислите за него? А въпросът е изключително широк. Да се каже с няколко думи какво представлява Стивън Хокинг за науката изобщо, е изключително труден въпрос, разбира се. Но така или иначе, ако човек погледне отзвука в света, разбира се и физическата общност, ще види какъв огромен човек, какъв гигант загуби науката с кончината на Стивен Хокинг. Той е една епоха в науката. Научи ни на много неща и много неща ни завеща. Може би в края Да, на разговора ще не, кажа за... още сега дайте да какво точно направи за науката, какво така заслужава наистина да акцентираме на този момент, да не забравяме, да знаят и по-младите, разбира се. Да, ами, да започнем, може би, с това, което е най-така ярко, остави най-ярка следа в науката и също така промени мисленето изобщо на хората. Стивън Хокинг започва с една изключително любопитна хипотеза, която нарича хипотезата за сингулярност. Заедно с неговия приятел и ментор в някакъв смисъл, Роджер Пенроуз, също гигант в науката, те се занимават с черни дупки и така наречената сингулярност или така наречения хоризонт на черните дупки. Ако трябва да съм малко по... как да кажа, да го обясня на широката Малко публика, по-достъпен, да. разбира се, вижте, представете си черната дупка като един водопад. Не? И вие сте в една лодка. Приближавате се към ръба на водопада, но вие имате шанс да обърнете лодката, имате сили да се върнете назад. Но идва един момент, в който не можете да се върнете повече. Вие оттам нататък връщане, така се каже, няма. Ето това е хоризонта на събитията и това е тази сингулярност. А в черните дупки, най-образно казано, която тези двама велики учени, по-нататък Хокинг с изключителни приноси в тази наука, разгадаха, така да се каже, обясниха и дадоха тласък на едно ново, така да се каже, направление в физиката. Освен това, той имаше и много препоръки, като цяло в много други области от живота. Какво още се опитваше да ни каже, да ни подскаже, на къде ни тласкаше всъщност? Аз бих искал да разделя това, което той ни препоръча, с това, което той наистина направи в науката, защото бих искал да спомена и още нещо, Добре. което той направи. Това е така нареченото Хокингово излъчване на черни дупки. Да, има, разбира се, приноси и от други хора. Някои го наричат на Бекенштайн Хокинг, други на Хокинг Зелдович и така нататък. Но в крайна сметка това, което той направи, е, че черната дупка не е абсолютно черна. Тоест, това, което попада в нея, има и нещо, което излиза извън нея. Което даде, така се каже, храна на много спекулации в тази насока. И разбира се, разчупи много парадигми Едно в от науката. важните му твърдения, че Вселената е крайна, обаче пък не е ограничена. Да. Тоест, разби и този мит.
Да, това е много любопитно твърдение също, което, разбира се, може да се обясни. Ако човек разглежда, вземете един лист и го осучите и пак го свържете, и ще получите нещо, което е като че ли крайно, но същевременно, ако тръгнете по този лист, той е безкраен, нали? Казва се на Мьобиус, но това няма значение, всъщност това дава нагледна представа. Но това даде възможност на хората да разчупят парадигмите. Това е, може би, най-важното нещо, което Хокинг ни завеща. Любопитството ли е в основата на големите открития? И несъобразяването с правила? Вижте, до някъде е така, разбира се. Ще бъда предпазлив, както казва Айнщайн, всичко е относително. Разбира се, нарушаването на парадигмите и пренебрегването на правилата трябва да става с много познание, с много знание. Но човек, разбира се, трябва да има дразновението, да пресече тази граница, да я прекоси и да мине отвъд общоприетите правила, парадигми. Ето това ни завеща. И това е, може би, най-важното, което ни завеща. Така. Хокинг със своите открития и със своите мисли. Най-вече. Но той много роптаеше срещу разрушителните и дори саморазрушителните ни действия, защото знаем, че науката си има своите страни. Тя може и да помага, може да ни води в правилен път, обаче може и да нанася много сериозни поражения. Изключително точно изказване на Стивън Хокинг, и то не е случайно. Нали? Като си има предвид какво е направил в науката и защо, значи кратка история на времето. Как се развива Вселената, и той е успял да опише, да предвиди, да предскаже и така. Много явления и в този смисъл за един такъв ум с едно такова виждане, разбира се, е много по-лесно да види по-далеч и да види човешкото общество на къде се е запътило и да предвиди какво може да му се случи, ако избере неправилния път. В този смисъл, Хокинг предупреди, така да се каже. Че сме се запътили към самоунищожение. Запътили сме се към нещо, към което трябва да сме много внимателни. Разбира се, това опира до много познание, т.е. хората трябва да се научат да изучават нещата преди да започнат да ги употребяват, така да се каже. Нали? Може би не е много далеч и преселението, за което той говореше. О, да, разбира се. Разбира се. Както виждате, има и не само думи в тази насока, нали, да вземем проектите на Илон Мъск. Разбира се, че има и конкретни стъпки, и това е една от правилните посоки на развитие на човешкото общество. Така или иначе. Още много, страшно много интересни неща има около неговата личност. Със сигурност във времето, в което разполагаме, няма да успеем. Но той твърдеше, че няма Бог, че никой не ни направлява поне в този аспект на мисли. Така ли смятате, че с твърдо убеден ли в това си отиде? Защото, аз ще разширя малко въпроса си, защото при него има много интересни парадокси. Въпреки така атеистичните си схващания, той е член на Папската академия на науките. Освен това, той за сега се оказва и медицинско чудо. Най-дълго преживелят с такава диагноза. Да. Това също е един въпрос, който... на който е трудно да се отговори еднозначно. Най-малкото, защото човек трудно може да си позволи от името на Хокинг да говори за тези неща. Но в крайна сметка, вижте, какво е Бог, е нещо, което всеки има дефиниция за него, собствена дефиниция. Това не е, така да се каже. Твърдението на Хокинг, че няма Бог,
и че той е атеист, почива на неговото рацио, на рационалния разум, на това, че има закони, те се следват и така нататък. Той в някакъв смисъл вярва в неговия Бог. И неговия Бог е човешкото познание, може би. Той в своите популярни книги сказва за така наречената М-теория или теория на всичкото и теория на струните, в която, или теория на всичкото, това е в крайна сметка. И той казва, ако ние опознаем това, това е Божията мисъл, това доведе до тези спекулации, ама той наистина религиозен или не. Религията е нещо сложно. Той в този смисъл, че той вярва в нещо, това е неговата религия. В крайна сметка сега посмъртно поне дали ще получи Нобел? Това не е възможно, защото посмъртно Нобел не се присъжда. Присъжда се само на живи хора. Дори на такъв гений като него? Дори. Изключение няма. Да. Няма да има изключение? Не, няма да има, но в крайна сметка, вижте, Нобеловата премия и както всички премии е един вид признание за нещо. А признанието за един учен е отклика във времето, който е дал. По моята класация, един от най-гениалните хора изобщо е Нютон. Той не е получил много, въпреки всичко, нали? Така че това не е... Това не е чак толкова важно в случая. Добре, да, разбрах и на финала, в минутата две, които ни остават, да ви питам и за нашата действителност в науката, в физиката, там където и вие пробивате път и давате знания на младите. Има ли кой да продължи в тази посока? Защото напоследък много слушаме, четем, пък и такива са ови действителностите. На младите не им се занимава с това. Сигурно си има причини. Причините са доста и трудни за решаване. Трудни за решаване по простата причина, че някакси това, което би следвало да направим като концепция за развитие на науката в България, като че ли, не е достатъчно, как да кажа, ако искате динамично, то все някак си остава на по-заден план, на по-заден план и това обезкуражава младите хора в много отношения. Трябва да ви кажа, че за да отиде един млад човек на конференция, на школа и така нататък, е една изключителна борба. Един докторант да отиде, започвате да се борите за него, една година се борите с какво ли не, да се отпуснат някакви минимални средства, а това е знание, което не може да си купите по друг начин. В науката нещата върват по един и същи начин, както има такова явление като наука. И младите хора, това предаването на знанията, на опита и всичко това е нещо като дишане на уста в уста, разбирате ли. Всеки, ако се обърнете назад, всеки от великите учени е имал учител. Това е така. Мотивирайте младите хора, дайте им възможност. Има такива. Има добри млади хора в България, въпреки че тези, които напускат страната, са голям брой. Но същевременно, аз мога да ви дам пример с мои, така се каже, докторанти, които бяха на Запад, след това се върнаха в България, получиха признание, да речем, миналата година, млад учен получи Питагор. Питайте го каква му е заплатата.
Явно стигаме до там. Без това не може. Трябва си стимул, за да се развива науката и да има опцията младият човек да гледа сериозно в тази посока и да се чувства подсигурен, сериозен, за да не мисли другите неща, да мисли за наука. Без съмнение. Добре, благодаря ви, че ни гостувахте и че направихме този разговор с вас. Професор Радослав Рашков, гост. Благодаря ви и аз за възможността да изразя уважението към този велик човек на цялата физическа общност в България. То се започна с това и много хора ще го правят още за дълго време. Благодаря ви още веднъж. Европа Сутрин малко продължава с поредните ни новини.